Здравейте, приятели! Цветовете са живи и крият в себе си и изпълват душата на човека с мощна сила. Всяка болест също се лекува със светлина. Жълта, синя, бяла. Когато всички цветове се съберат в едно, те образуват белия цвят. Цветът на хармонията, на духът, на искреността. Свързваме жълтия цвят и с планетата Меркурий. Привличайки в себе си жълтия цвят от светлината, привличаме духът на мъдростта, разумност, знание. Езикът на мъдрите украсява знанието. Знанието и мъдростта, радостта от живота. Когато има недоразумения и спорове, ни е нужна жълта светлина. Мъдростта ни е необходима, за да ги смекчи, изглади. Свободата идва с познанието. Започваме медитацията за привличане и изпълване с жълта светлина. За да увеличим въздействието й, можем да използваме и камък, като мъхов ахат, суладит или пък смарагд. Като го вземем в ръце, предварително изчистен, и ги съберем пред себе си по-загашо. А може и да го сложим някъде близо до нашето тяло. Да започнем медитацията, да се успокоим, да седнем удобно и активираме нашата чакрална система. Активираме чакрите, съсредоточаваме се върху тях и се свързваме с енергията Памрей по двата канала, възходящ през първа чакра и низходящ през седма, надолу по нашия гръбначен стълб, където са разположени и нашите чакри. Пропускаме я. Усещаме я. Усещаме двата потока на енергията и можем да увеличим силата им с помощта на Чокорей. Нека тези от вас, които имат астрална трансформация, да активират и 4 астрални органа. Около нас се образува вихрообразно енергийно поле. И сега заедно с енергията Памрей да привлечем през нашата седма чакра жълта светлина. Ярко, нежна, светла, жълта светлина. Представяме си я като ясен, жълт стълб, сноп от светлина, който навлиза през нашата седма чакра и заедно с чакралната енергия се спуска надолу бавно към 6-та, четвърта чакра, и стигайки до слънчевия сплит, 3-та чакра,
Я концентрираме там и събираме заедно с чакралната енергия. Усещаме затопляне. Тя се събира в трета чакра като едно малко, ярко, светещо слънце. То строи. Разпространява строящата си светлина по цялото тяло. Изпълва го. Насища го. Усещаме топлота, мекота. Жълтите лъчи на светлината ни дават яснота за нещата около нас. Правят ни по-осъзнати. По-разумни. Гъвкави. Засилват желанието ни за промяна. Почувствайте утрешния ден. Как той ни се усмихва и ние сме готови да продължим напред. Силата на цветните лъчи на светлината е много мощна и само за няколко минути, изпълвайки се с някой от тях, можем бързо да променяме състоянието си в желаната от нас посока. Благодаря.